правим грешките, че... Често казвам, тайминга също като на едно време. Да, същия. DPS-а не kind също. Това е инсен човек, направо. Не, просто беше инсейнли бед едно време. Инсейнли бад беше едно време, точно така, да. Еми, DPS-а бил твърде нисък, той и 1000 неща са бил. Не, проблема не е бил от DPS-а. Ето, само това беше да earliest days. Също това го биехме на трона, там го фазираше. Последно с Суф, там си спомня, че го биехме, после на център и... Те нямаха много демидж. Бяха окей, бе, човек. Бяха окей сега, да. Да, за casual build са файн. Кой е това? Гледал си преди. Абсолютно файн си човек, един casual guild. Ако говори само за някакви засирани стримери, човек. Не, след това като играх с тия с хайп, там е съвсем друг левел на DPS-а. С литерал Right Sellers. Да. It's fine. DPS е малко по-високо от това. Много shit, ама смисъл за... От към Clear Guilds бяха окей, не някакво whatever. Ето там половината логаха за Уф, за Райда и логофаха. Doesn't matter. Да, това е нормално. Да, беше файн, за това, което беше файн, така че... Даже стига си удрил с меча някакви моби. Той въздух от ребата. Да, тия сега... Удрил ги, тия нали са поемат повече power damage, аз се възползвам. Малки са конди човек, бе, големите са power. Окей. Да, аз ще гледам напред. Two hours later. It's fine. Better late than never, I guess. True. Батки как бродят. И кръвта ми броди. Банана. Идва. The ball of truth. Биг саундтрак. 2 опита. Ще умреш там, моля ти се, брат. 2 опита. Печо е файн този геймер. Та ще се липне без иска, брат, в трона и... Сме го там, геймер. Казваш без да иска, ама Той според мен винаги го иска. Липерини в трона. Да дарил Throne of Liberty, човек. Бе. Някой има бомба. Да. Вярвам, нали, което е, че му вервам. Да. На вас не никаква вяра, лека. Зиро. Има някакъв poison, брат. Рили, брат. Беше, имаш бомба ти. Да, го знам. Но теб не ти вярвам, отивай. Да, обясни на тебе не ти вярваме. Трябва. Да, бе, да. Някой с бомба. Да, може да махне един път. Switching to hollow. Който получи бембата да те да изчисти. Аз чистих вече. Аз съм с бомба, ама... Добре. Да, пустих именно в 2. Аз качвам с бембата, тъй че ако умрете, те май пробвам. Аз ще го набера сега като мине тая работа, да знаете. Your life is mine. Аре, по-бързо е кринджар. Стой там. Да, там. Добрика ми. Кой не сещо? Ревали. Ти си Марто на Аро. Can you get it? Някой... добре. Помислих, че няма никой добре. Big damage, big damage, трябва да се фокусираме. Колко по-фокусирано от това? Върху мен. 10k DPS по-фокусиран. Идвах тук на свър на кръча. Аре, патка. Аз ще го хилна. Внимавайте, може да замахне докато колора е горе. Аз ви качвам. Пускам ви един къс хил. Shackles, аз бягам.
Следващото съм аз. Big damage, скоро ще отида в центъра. Гледайте към центъра, степнете се. Ако можете, да, чакайте бунстрip. Аз отивам си правя механиката. Някакво да чакате, бийте го. Бийте. Само леко, че още има quickness. Внимайте свинга, бам. Естествено, че има последното човек. Fucking scam. Добре, че има озвучение. Не, кефия, Орса е лайк. Shut up! Кое е следващото? Следващото е Square и CP. И след това съм аз на... Внимайте. Лош. Имаме Шакъл. Шакъл е broken. Аз ще го набера тоя. Ще набереш ли, добре? Да. Той не ще се набере. Отивайте, аз имам и бомба, така че всичко е файн. Сега ще вземе да смучите малко. Не, след калора, след като... Внимайте фира. Норто внимай, креминаш. Чето фира ще ви убие. Аз се качвам. Стаквайте се зад зеленото сега. Внимайте ако замахне. Имате шака ли? Вече нямате шака ли? Хил на Рико. Това ще се дропне, това аз имам AD ако трябва. Вземете си душите и следващото е моето. То се диспела, да, така че сме файн. Така, сега съм аз. Добре. Аз го връщам към стрелата, което би трябвало да е следващото. Марто, ти следващото. Най-вероятно ще хитна моба, втори. Триъгълника. Махи бос. Те моба. Някъде зад него, конкретно. Но не стой на зелено. Въпросът е, че много кастове не мога ви дам бонус, защото сме много разделени. It's fine. Пазете се. Колко има 3 минути човек за 15? Да. Да бе, просто Марто това си. Добре. Чака ли? Аз имам шакъл, че не виждам на кой е другия. На мен. Брекнахме ли го? Да. Имам бомба. Следващото калора мисля си ти на Аро. Аз на Аро, да. Аз гърмя бомбата. Чакай, не са го налазили. Внимайте, аз съм. Отиваме в средата, стаквайте се за Convict Lens. Опак, не. Вземете си душите. Питам се. Изи. Добре. Следващото, мисля съм аз. Добре. Кое е следващото пак? Следващото е Circle. Добре, сори, малко ще трябва да го приколиме. Абе, файн ми го фазирам тук. Да, дайте се създадат. Но някой влезе там. Аз съм си. Внимайте. Внимайте. Сега на 10% като слезете, застанете на една черта и Не натиснете стойте Всички ли слизаме Стойте сам? в средата. Не стойте средата. Не стойте в средата, събираме тия, аз правя... Това ли чекли бе човек? Чу. О, шит. Карваме тази педрастия. Някой умря. Да, аз влях в средата. Добре, аз съм реди. Аз ще ходя към пентаграм и ще отида към квадрат също така. Булнове. Аз давам. Добре, 3, 2, 1, тръгваме, го. Майка ти стара, бате. Добре. Чанало на второто. Изи. И сега правим същото и с другите. В смисъл на следващия път, защото още не трябва да се случи. Би трябвало да има всички бонове, може директно да тръгнем. Давам Swiftness. Да. Имаме време. GG. Изи. Easy! Троня къде е? Аре! Браво, момчета! Даже направихме с двоен сплит тази работа накрая. Дай си GG! изгледам клипчето.
Гледай си го, то ти трябва да не го... Fucking скипнеш, GG. тарат. Actually GG, момчета. Браво. Това е actually беше толкова- добър рън. С този power creep, този бос е shit, човек. Аз съм Няма power creep, човек. Просто тогава сме били яко шитбати, това е истина. Да. Не, аз не мисля, че... Не, в интерес на истината има доста дъмдаунати билдове и просто има 10k power creep силност, нали са? Няма power creep. Да бе, нема. Сега няма клас, който прави под 40к. Да, Беше искам да знам ти наяда ли съм по средата. О, Chester Те Doom винаги Boots. си правят Easy. толкова демидж. Това No задължителен desert, дроп ли е или бате. какво? Я го линкни. Това е обущата на Думеца, бате. Пиците на дума, бе. Пиците, да. О, я видим как Не, изглежда. О, не, чай, да, Не взема са често лоши, не отзад. са лоши. Лошата. Честа. Да, често, да. Да. Кой чезе? Отзад за трона има чест. Да, я хой. Защо не бихме истинския бос, бате? Учото. Ми правим нещо. Правим ли сега на око? Е, това са три тиски. Влизаме ли сега на Думцен? Не. Не. Не, Ама не, те не, са не, еднакви. не, Добре.